Това ден продължава, уважаеми зрители. Тече все още срещата между Димитър Главчев, който влезе в сградата на президентството преди броени минути, среща с президента Румен Радев, който днес очакваме да проведе и други срещи с възможните варианти за служебен министър-председател. Очакваме Димитър Главчев на излизане все пак да направи изявление някакво пред колегите, които са отпред, защото на влизане ги подмина, вероятно разбираемо, защото няма и какво да каже към този момент, тъй като той даде своята заявка, че би бил отново служебен министър-председател. Друг е въпрос, че стои един конституционен казус, доколкото знам аз. Дали е възможно да бъде назначен още веднъж за служебен министър-председател, но това е тема, която ще обсъдим с конституционалистите. Сега, при мен са Първан Симеонов от Галъп и Марчела Абрашева от Кантар, социолози, политически наблюдатели, с които ще стъпим на политическия терен и ще се опитаме да редим този пъзел. Здравейте, добре дошли, радвам се да ви видя. Добре заварени. Здравейте. Госпожо Абрашева, да започнем с вас. Какво виждате вие в момента като излизане от така създалата се политическа криза, защото конституционалистите все още казват, възможно е конституционно, но все още не сме влезли в конституционна криза. Аз наистина бих оставила юридическата страна на нещата, на хора, които са... Затова ви питам за политическата област. Криза, да. Ами, аз не смятам, че политическата криза е някакси по-различна, по-остра, по-драматична, отколкото беше вчера. А доколкото елементи на политическата криза е имали в парламента мнозинство за каквото и да било, очевидно няма. Тоест няма как да очакваме партиите в парламента да намерят някакво решение, независимо от то дали е попълване на домовата книга. Ако питате мен, е разширяване на домовата книга. Аз знам как са дефинирани тия длъжности, въпреки че това не е възможно вече. Няма промяна в това. Няма промяна в основния политически конфликт, който е между двете половини на ДПС, въпреки че вчера беше мината една граница, ако усетихте. За първ път мисля, че господин Певски публично обвини Ахмед Доган в кражба. Запита го, зацитирам, 30-те милиона от ББР. Мисля, че може би след тази точка разказа как те са баща и син, които са се скарали и блудния син ще се завърне. Надявам се, че поне след тази точка този разказ няма да го има, но не знаем. Но това беше една линия, която беше премината и не е преминавана до този момент. За мен това е свидетелство на някаква невъзвратимост на конфликта поне към този момент. Този елемент също е там и другото, което единството, което наистина е малко по-различно, е, извинявам се, безпрецедентните поведения вчера на както на вътрешния министър, който вече не знае какво трябва да се случи, за да реши той, че наистина не е политически приемлив за този пост. Госпожа Кожарева, която преживя ролята на така, кандидат министър-председател само една седмица, бяха много силни, непремерени и ако питате мен, излишни политически демонстрации, почти еднакви като думи към тезите на господин Певски. Така че ситуацията политически някакси е същата. И целият този спор, дали не можем да решим въпроса с служебния премиер, но дайте да вървим към избори, Според мен, докато не бъде решен въпроса с това, най-малкото да бъде сменено лицето в МВР, се задава нов аспект, който е дали наистина изборите биха могли да бъдат честни. Това е ново. Винаги сме се съмнявали, винаги коментирам, има факти за проблеми в тази област. Но сега го артикулира и президента и наистина имаме, аз не си спомням, във времето може би имало, Първан ще ме контрира, но ситуация, в която по този повод вътрешния министър да е едновременно неприемлив за всички тази сутрин и ГЕРБ. Добре. Заяви това. Господин Симеонов, продължете и разбира се, дайте с вашата гледна точка за ситуацията. Тук само искам да добавя, освен случващото се в ДПС, което госпожа Абрашева така обобщи, и вчерашната поява на ГЕРБ след призива на ППДБ да се попълни въпросната домова книга, както я нарича президента, и желанието, така заявката, не желанието на Борисов, вече оттеглят подкрепата си към Калин Стоянов, той да подаде оставка. Неприемливо било да вдига юмрук пред президентството. Мнозина вече определят поведението на Стоянов като политическо, а пък Певски отговори, че ако бъде отстранен, той пък ще го позиционира водач на листа на неговото
Движение за права и свободи. Моята партия, каза той. Mm-hmm. Което всъщност събуди у мен някои въпросителни, дали се мисли за нещо друго, но както и да е. Това е друга тема. Да, точно има юридически казус. Има казус, да. Как се регистрират листите на ДПС. Точно така, да. Така че в един момент те сега регистрират и двете страни някакви марки и това. Да. Няма да е много красиво за гледане. Сега, аз също няма, както и Марчела Брашева каза, няма как да коментирам правната страна на въпроса, няма как да коментирам и професионалната страна на въпроса. Със сигурност този министър много пъти сме чували добри професионални оценки. Но коментирам политическите образи, които се създават. Създава се долу-горе следната ситуация, сега максимално ще обобщя, като че ли лека по лека започва да се оформя някаква ситуация от типа всички срещу Пеевски. Защото зад министър Стоянов политиците, начало с президента, разбира се, естествено от ППДБ, привиждат потенциално влияние на господин Пеевски. И Борисов в такива ситуации винаги се ослушва, както си позволих аз да кажа някъде, и накрая взема страната, като види накъде задухва вятъра. Вятъра като че ли задухва срещу господин Стоянов. Защото помислете, значи... ППДБ са ясни срещу потенциалното влияние на господин Пеевски. Президентът е ясен, Радев. Костадинов е ясен. Той е много яростно, антипеевски и така нататък. Слави Трифонов в такива моменти също обикновено постъпва така честолюбиво. Той също вероятно ще се присъедини. Остава голямото чудене. БСП е ясна. БСП лека по лека пак каквото останало от БСП се връща към президента. Тоест и тя, нали, след известен размисъл, мина и тя срещу господин Калин Стоянов. И оставаше Борисов. И Борисов, както се вижда, и той мина натам. Но Борисов няма да му е лесно, защото потенциалното влияние на господин Пеевски, вероятно, може да бъде видяно и в част от неговата партия. Далечно от мисълта, че и тя ще се разцепва, но като гледам как всички почнаха да се разцепват, няма да го изключа. И това става, това наблюдаваме. Това може, между другото, в един бъдещ парламент, това е да е и основата на новата сглобка. Нали, помните как беше? Пеевски, Борисов и Гешев лош, и после Гешев лош, пък с Пеевски и Борисов ще правим конституционна реформа. Сега Пеевски и Борисов лоши, ама Пеевски го оставяме зад борда, с Борисов ще правим нова конституционна реформа. Тоест може да стане нова сглобка. И две думи за изборите да кажем. Значи, малко хиперболизираме ролята на МВР. В България генерално нечестни избори не вярвам да е имало. Колкото беше гадно да се плюе по машините, толкова беше гадно и пристрастяването към машините. Всичко това е ужасно гадно и само намалява доверието в изборния процес. Но трябва да кажем нещо важно. Едно е репресивните органи в страната, силовите органи да преследват превантивно потенциалните купувачи на гласове, каквото сме виждали. Например, Рашков даже ми се струва, че прекали в тази посока. Веднъж помните ДПС, тогава изпищяха. Ама помните какъв беше и резултата. Друго е да не го правят. Така че ролята на МВР е много важна на избори. Да не се лъжим, защото едно е МВР да влезе в махалите, друго е МВР да си затваря очите. Не, че МВР нещо пускат бюлетините. МВР не, че пускат бюлетините, но много голям авторитет могат да упражнят така, щото да намалят малко зависимите волки. Наскоро ми се случи да вляза в спор. Между другото, не е ужесточен за това каква е отговорността на МВР и дали има основания. Много рядко да съм съгласна с това, което мисли господин Симеонов. Това е един от тези моменти. Така да. Я кажете. Вижте, дали изборите са честни или нечестни, не е въпрос на процент. Ама малко са нечестни. Значи има проблеми с някаква част от секции. Или са нечестни, или са честни. Или са честни, или са нечестни. Има достатъчно много данни в публичното пространство за нелогични промени по секции. Сега няма да ги цитирам. И университетски екипи направиха това. И видеозаписи има. И всякакви сметки фигури. Въпреки, че знаете ли, извинявайте, че ви прекъсвам, обаче с професор Константинов съм водила този разговор и съм го питала, добре де, имаме тук едни недействителни бюлетини, обикновено математиците пък отговарят, дори да имаме едни гласове, които нещо не е наред с тях, те са толкова като мащаб, че няма да повлияят на резултата на избори. Кажете това на отделните мандатни райони и на представляващите ги, които са влезли по този начин, да не цитирам и други неща. Да. Това е един аспект. Значи, според мен е критерий дали изборите са нечестни в рамките на статистическата грешка или отвъд мея, не е сериозен аргумент. И другото, ние непрекъснато говорим за това, как хората не желаят да гласуват и не искат да гласуват, при положение, че над половината от българите започват да вярват, че така няма как да има честни избори в България.
след като вече се обезвериха, че дори да отидат да гласуват, нещо се променя, това за мен е проблема. Не е толкова проблема дали наистина миналия път са били нечестно и лошо, ако искате даже, преброени. С тази система на броене няма как да бъде преброено точно. Няма значение те дали са 100 000, 130 000 или някакво друго число. Не е въпрос на число. Въпросът е, че трябва да бъде има, доколкото е възможно, и това са множество взаимодействия, свършвам тук, на различни институции, включително парламента, включително всички, които са въвлечени в правенето и измерването на избори, по някакъв начин да гарантират, че тази процедура, последната останала някакси демократична процедура, която въвлича всички, има някаква и ще продължава да има някаква стойност. Така че ако господин Стоянов, каквито и други професионални качества да има, каквото и да се случва с политическата обстановка, да се ползва в момента с репутацията, че той не може да бъде, особено след вчерашните си изяви, гарант на честни избори, аз не виждам какво обсъждаме и защо е цялата тази енергия, извинявайте, в която всички институции в момента обсъждат как той може да си тръгне. За мен е недопустимо, извинявам се, за така емоцията, с която го говоря. Идва ли политическата кариера на Калин Стоянов според вас? Задава ли се? Виждате ли го вие като потенциално политическо активно лице? Вижте, никой не бива да подценява Пеевски. Това е ясно. Както се вижда, много избързаха всички анализатори, като казаха и сега Доган ще откъсне главата за няколко дни. Както се вижда, просто ДПС не е онова ДПС. ДПС се смениха поколения, много малко вече е обаятелната сила на спомена за миналото и т.н. и така доста по-прагматично. Обаче, човек като погледне данните, вижда ясно превъзходство на Доган. Тоест, вероятно, Доган се кани да победи Пеевски на избори, защото не може да го победи в, поне за сега не мога да победи във вътрешнопартийните механизми. Но... Пак стои въпрос, обаче, как ще го победи на избори? При тези въпросителни за листите, за партийния печат? Да, обаче по любов ще гласуват много за Доган, пък за Пеевски не знам колко ще се гласува по любов. И тук се връщам на вашия въпрос за потенциалната политическа кариера на Калин Стоянов. Трудно се прави политическа кариера без любов. Не става само с прагматизъм. Добре. Така че, не ли помните политическата кариера на... Добре, окей, да речем, че господин Пеевски влиза в следващия парламент. Може би ще трябва около 80-100 хиляди глас бариера. Да предположим. Добре, кой ще се коалира с него? Това също е голям въпрос. Това ред на мисли... Затова ви казвам, че но ще бъде яростна борбата. По никакъв начин той няма да се даде. Аз го виждам ясно. Той ще преминава през какво ли не. И хичня да им е лесно на всички срещу него. Те затова и толкова бавно и внимателно се опитват да го градят. Както се видят на американците, не можаха да му съборят образа и енергията. Да видим сега тук нашите, ако се... И между другото, трябва още нещо да не забравяме. Значи, от време на време има и някаква страшна така... Освен, че има демонизация, която понякога е несправедлива. Демонизациите много гадно работят понякога. Има и някаква страшна фиксация, че едва ли не господин Пеевски излиза за цей кигъл. Това не е така. Просто не е така. Трябва да си даваме сметка постоянно за това нещо. Така че малко е легендарна тази ситуация, но без съмнение това е ситуацията в момента за и срещу господин Пеевски. Това ще наблюдаваме следващите месеци. Госпожо Обрашева, вие какво мислите по отношение на това, което каза господин Симеонов, че всъщност аз мисля, не е че... чак толкова? Не, сега политическата кариера на господин Стоянов, така вчера ни се каза, че той ще бъде поканен и, както се казва, дай Боже, всеки му след като го влече натам, нека да опита. Нека да не избързваме, мога да припомня предишни разговори с хора, които са имали в общественото пространство успех за малко като политически лидери и не са били след това консистентни и хрумвам и може би несправедливо, но последният пример, за който сещаме госпожа Ваня Григорова, която така към този момент поне не успява да повтори успеха си от изборите за кмет София, така че не знаем и това е негов въпрос и на господин Пеевски. Той не е наш обществен въпрос в момента. А що се отнася до господин Пеевски и формиращите се мнозинства, според мен е рано да се говори. Това, което виждаме, ако оставим на страна всички предположения, какво се случва, ние не знаем. Ние наистина не знаем. Опитваме се да разгадаем по символи, по знаци, по разговори. Виждат се две неща. Господин Пеевски в момента се държи по начин, по който това, което той каже, това ще бъде и нищо друго не е възможно по никакъв начин. Забележете, при равни други условия господин Борисов в такава ситуация до сега да е сменил своя вътрешен министър с някой друг. Човек остава впечатлен, че ако не е Калин Стоянов, утре няма да има МВР, което, извинявайте, няма как да е възможно.
И според мен е другото, което е, би трябвало лидерите на партии някакси да виждат, че каквито и, каквито и договорености да са възможни или не са възможни, това е различно от всички други политически поведения. Аз поне не виждам поведение, което показва някаква форма на чуваемост на обществени реакции, на медийни реакции, на някаква гъвкавост за каквото и да било, което е много важно за един политик. Така че може би политическите партии, всички, независимо от другите отношения, говоря чисто медийно в случая даже. Не знам дали след това някой от тях би могъл да направи извода, че с господин Певски човек наистина може да направи някаква договореност, някакво съгласие. Това е проблем. И отново съжалявам, че говорим за лични поведения, да, стилове, символи. Ние сме потопени в това от 3 години. Ние не говорим за политики и за важни неща, но това ни се налага от обстановката. В момента господин Певски показва, че той не желае да се съобразява с никакви реакции. И доколко сега това поведение ще бъде печелившо, губещо? Те първо ще видим. Или то ще се промени, във времето ще видим. Резултат. И то много скоро, ако скоро са изборите. Обаче искам нещо друго да кажа, за да завършим разговора като въпрос към вас. И то е в настоящата ситуация, понеже чакаме днес да се проведат срещи с възможните варианти за служебен министър-председател. Главчев в момента е в президентството, не е излязал. Още срещата продължава. Сега дали е конституционно съвместимо да бъде назначен отново или не, не ви занимавам с този въпрос. По-скоро се чудя, след вчерашната поява на Борисов, той ли отново даде вариант за отпушване на целия процес? Да. И всъщност в каква роля излиза Борисов отново в тази създава се ситуация? Защото вие, господин Симеонов, казахте, той се ослушва и в един момент излиза и... Той се опита да излезе. Известно време се опит главно край хода на войната. Нали? Вече става ясно, че тази война вече рано или късно ще трябва да почне да се търси някакви преговори с руснаците. Нали? Очевидно не можем да победим руснаците така, както ни се искаше. И Борисов се връща малко в по-центристка роля в това изток-запад делене. И той това прави. Той влиза като диспетчер между Певски и президента. Първо не огажда съвсем на президента. Вижда се ясно. Нали? Не се кани да му попълва домовата книга и прочее. В същото време застана срещу господин Калин Стоянов, след като преди месеци или кога не помня, беше застал твърдо зад господин Калин. Твърдо зад беше заедно с ДПС. Това е типичен Борисов. Изчаква, твърдо дава накрая балансьорско решение и това балансьорско решение винаги е такова центристко, някакво диспетчерско. Това е много борисовско качество. Явно той го е запазил. А иначе с това енергично несъобразяване с каквото и да било, за което Марчева Брашева току-що спомена. Ние сме виждали как работи това. Първо работи много добре, госпожа Нинова, и после, ако продължиш да даваш от същата доза същото лекарство, накрая оставаш самичък. Това грози господин Пейски в момента с тази абсолютна липса на гъвкавост в политически план, но струва ми се, много червени линии там вече са преминати и едва ли той може да бъде друг човек вече, след като му се случи това, което му се случи. Финални думи от вас, госпожа Брашева. Трудните финални думи. Много ми се иска и при ваши колеги. Много ме потиска и притеснява цялото това говорене непрекъснато в криза и някакси каквото и да се случва, нищо не се случва. Затова съвсем откъснато нещо и друго ще кажа. Иска ми се някакси да си създадем надежда, че въпреки всичко това, което сме свидетели, което отново коментираме и което пак ще има едни ходове, как да се излезе, какво да се случи, за едни по принцип процедурни въпроси, извинете. Нека да имаме надежда, че всичко това, което се случва, в крайна сметка, малко по малко, ще доведе до някаква промяна в начина, по който страната се управлява и начина, по който институциите се държат и си взаимодействат всякакви. Благодаря ви много за този анализ. Ще видим днес как ще приключат тези срещи. Заобщо дали ще имаме някакъв резултат. А още по-интересното те първо предстои, надявам се, до края на годината да видим вече цялата картина подредена. За добро или лошо, поне да я видим и да знаем къде се намираме. Благодаря ви още веднъж. Сега реклама, уважаеми зрители. Продължаваме напред до 11. Разбира се, чакаме във всеки един момент, в който Димитър Главчев излезе от президентството и се спре при колегите ми отпред на Дундуков 2, да излучим неговото изявление. Дали ще се спре да говори или не, те първа и това ще разберем. А с кого още ще се срещне Румен Радев през днешния ден? Да ви кажа честно, и това е голям въпрос вече кой остана в тази домова книга. Останете с нас.
We'll be right back.